Трите основни причини твоите Facebook реклами да не работят. Номер едно – грешна рекламна цел или обектив. Какво ще рече това? Често все още има агенции в България, които препоръчват да пускаш трафик кампания, когато целиш да правиш продажби. Това нещо не работи, защото всъщност Facebook алгоритъмът се насочва само единствено към хора, които имат поведение в платформата, което е да кликат на различни реклами. Това не ти гарантира резултат и всъщност дори да плащаш по-малко за клик, това ще доведе определено до по-скъпи продажби или до никакви. Номер 2. Твърде тясно таргетиране. Ако зададеш прекалено много параметри, ограничиш пола, възрастта, добавиш интереси, добавиш някакви специални аудитории, всъщност ограничаваш алгоритъма на Facebook, който знае абсолютно всичко за всеки един негов потребител. Така че дай свобода на алгоритъма, ограничи максимум едно нещо, например пола, ако продуктът ти е само към мъже насочен или само към жени, или пък ограничи възрастта, ако това също е нещо за важно и съществено за теб, но тествай без интереси, без никакви специални аудитории и ти гарантирам, че рекламата ти ще излиза по-евтино. И номер 3, креативите ти просто не са добри. Това е най-основното нещо, казвам го на трето място, но всъщност е най-важно. Цялостно, ако нямаш видеа, ако нямаш интересни креативи, които да ангажират аудитория, ако креативите ти са под 2%, уникален CTR, click-through rate, тогава трудно те биха сработили. Facebook е игра на креативи. Ако нямаш достатъчно креативи, това означава, че си обречен на провал. Дори някой креатив да сработи от първия път, често във Facebook хората купуват доста импулсивно, креативите се изчерпват доста бързо и съответно е необходимо непрекъснато да обновяваш креативите, докато намериш най-работещите и рядко всъщност нещо работи супер дългосрочно. Така че гледай винаги да имаш още и още креативи, които да тестваш и ти гарантирам, че това ще те доведе по-близо до успеха и до така мечтаните продажби.